Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Вирус, а това е Гроздор. Здравейте, Аз съм Undead Warlock. аз съм Undead Priest. Мислям тези герои да ги дигаме само когато снимаме и да правим PvE и PvP много само когато снимаме. Гроздор, ела да вземеш квеста от тук. Взел съм. Аз мисля PvP да играе Destruction, а PvE Demonology. Аз ще да играя Shadow PvP и PvE. Играем в Warmain, Ragnarok с X20. Както повече го знаят, Молтен преди хакването им Хермес. Ние не сме много добри с тези класове, тъй че се надяваме да ги скилнем, докато станем 80 левел. Поне аз не съм, за него не знам. Ясно съм. Така сега да оберем квестовете. Тук има ръкавички. Слече, за мене. Когото има някъде, да. Тъй. Тук има Priest тренер, но аз нямам го. Като цяло мислям цялото герване да го правим като снимаме. Така че очаквайте много видеото от нас. Сега имаме да убиваме зомбите някакви. Надявам се, че комбото не е добро. За PvP се надявам, че е добро. За PvE лошото е, че малко ще си крадем айтемите. Свикваш. Мислях. И аз. Вдигнахме. Трета ми е. Кажи ми. Като цяло в X20 лесно се дига. Часовника ми е прецакан. Лошото е, че сме в различни смени, с снима само в черта. Никой от нея не ме сменят. Сега сме в еднакви. Маната ми свърши. Да, но би готов стана 12 кръв. Но не. Ай, би ги с пръчката, ако чакаш. Вече имам точка трябва да пада. Очакваш, аз съм бах ти водя. Ей. Чай да направя от фрифура. Падна ли нещо? Обираш ли там? Какво правиш? Обирам за мана. Ама за квест има ли нещо? Не, това само да го убием. С този квест съм готов аз. Имаме да здрепим някакви пайци. Пайци? Къде са пайци? Ето тук. Къде? Видя ли ги? Night Webs Hollow. Да. Аз си някакви вълци ми крепят. Надявам се да ги развием добре тия герои. Че вълци трябва да убираш? Дигнахме четвърти. Стига и то се вземава човек, стига е. Колко имаш вече? Аз не трябва да обирам тези вълци нещо. Не ми трябва. Но къде си го взимал този квест? Правя с нещо като това няма. Ето го е. Така ще му пише. Окей. Можеш ли да го шарнеш? Няма го. Мога. Не го взимаха. Не ми го дава. Не искам на цепи, пак не го дава. Откъде го взима, помниш ли? Да. Искам да се върна. Но лайте да се върнеш квеста през това време.
По-хубаво да ги минем всички на един път да ги връщаме, защото ще е по-чисто, защото всяка да бием Да, бе, бос. знам, обаче сега аз как трябва да взема този квест, какво правим? И те там горе зелен, вляво. Виж тук. Ето къде не съм самала за квест, чакай. Аз ще се тренирам за бъв. Този няма да връщам. Този не беше тренера. Взимах се да кажа да се върна в квеста все пак. Абе, колко пари имаш ли? Имам едно силвър, не знам. Чай се взема тренера емулейт. И трябва ми малко такова. Добре, после като имам про този гримар, може да изпросим малко. Чай да се тренира кърсовете. Не, няма да от. Сега да си взема имп. Пак не съм вземал квест. Секунда. Биш ли се? А? Биш ли се, века? Не ми дай екстра така, само за пари, такова да... Мога да се тренирам шело. Като цяло, не изчаквайте много видеота, защото като цяло работата ни е малко дигането, пък и ПВ-то, пък най-вече ПВП-то. Се надяваме да направим доста рейтинг. Нали бе? Да. Та идва да трепим паяци. Обаче дигна 5 на вал съм още четвърто. Какво викаш? Дигна 5 на вал съм още четвърто. Мисля, защото не си върнал уния квест. Сега ще върна. Чакай хем да се прием. Получава да се направя кейпен мислите. Ще не първо интерес. То не било още, това било кърв. Даже се взех ръкавици. И аз. Нали? Колко XP имаш в трето ниво? 94 си. 83. Къде? Да отрежем паяците. Колко са 3 експита? Аз не виждам паяците. Гледай да си готваш в акаунта, като станем голям левел да можем да вземем нещо с World Point. Добре. Какъв нима имене? Една секунда. Сега човек, колко такива вече обра? Колко имаш ти вълци? 4. И николко нямам аз. Ето аз направо не разбрах. Аз съм кръпнах 3. Ела на фон. Те скелети не трябват, нали знаеш? На мен не ми трябва. Те не ти трябва. Пак не си обрал квести, като бяхме двамата. После като го вземем, тогава ще ги бием. Като го вземем двамата. Но, махнем бутушки така. Колко лапи имаш? Вече 5. Добре. Колко имаше? 4. Давай. Гащи тук. Голям съм лакар днеска нещо. Статуто не е такова, не е пак прилепе. Не бе, виж тук и те има квеста. Къде? Тук точно. Те спаяци не ти ли трябват? Young Knight Web Spider Slain. Трябва да даваме трябваше един блок. Карай да отрепим. Виж са всякакъв си. Той да отрепим. Много стара. Не знам да тук съм. Аре, отрежа. Сега да направим нещо, но то не. Тъй. Кога го стопито се? Много бия. Тук някакви мейл гръвна. Някаква мейл гръвна. На мен е интересно на това. Директно 30. Почти 30. Е бана нещо. Смайте ме каста 4 секунди.
на мен ето ми каства 1,7. Ами то в принципе беше трябва ми каства на цяло и пет, обаче това каства почти 4 секунди. Какъв лаген. Развод съм готов. След това ми трябва 6 пърлепа. Аз с вълците не съм брали всичко от тях. Да, бе, развод съм готов. На мене ми трябва още, трябва да убим още. Прилепи на мене не ми трябва. Май. Сигурно ще не малко. Да, Да, бат има. А не. Къде го видяхте за бат, сякаш ми се стори. Дъск бат Линк. Там приколи са завод. Се казва, кой сте, я ми го сподели. Ето да дам гето да я дъскаш. Нямам този за такова, ела да убим още някой. За който трябва тогава болците, от един и същи кой е с болците и това. Ето тук ни трябват някакви в пещерата, ела. Така. Може някаква е. Да. И те по-големите. По-скър аз мисля да го слагаш. Карай някой има. Само се ходиш в момента. Молейте ми ще го обича да бия по това. С каталан ще почваш с Shadow, ама на PvP ли ще почваш да играеш или на PvP? Първо те, докато взема малко кир, тогава те. Няма смисъл да направя на демонолъжи да ги правя. Макар че не съм играл до сега демонолъжи. Те докато не ще събереш 1000 голд да си направиш. Не свършим. То ми толкова направи сте много свършва момента. Сега ми трябва... Трябва ми 6 прилепа. Как се тези, как се казват тези прилепи? Дъск, бат, уинг, нали? Да, бе. Да, имам го. Чакай. На мене ми трябва това да убим първо един блок така. Къде бягат слоса, ела тук е. Ти видиш по-малко от мен. Не пием. Не где са прилепи. Ще се редувам и ти вземаш един аз един. Или се прилепи на себе си. Не, давай хил път тук. Лагна ме. Не, на мене не ми е лагнал, ти си лагнал. Аз те виждам, че ги прилепиш, че ги биеш. Ама на мене ми е ладно. Трябва да се правя да ги видя, да изчакам. Аз дисконектнам. Добре, чакам това. Сложим на пауза през това време. И сега се връщам с нас. Ето ми отново, след кратката пауза. Вземи бака. Готово. На Гроздор му беше лагнал интернета и се беше бъгнал. Взимай този. Колко имаш? 3. И аз имам 3. Трябва го. Той няма лут ли? Май. Не, херос, какво направя? Отрепи го чу. Още 2 прилепа ми трябват. Така свърша прилепи. Пак ти лагна. Оправите се. Не ладно. Гледам. Не, пак не ладно. Чай. Даваме отново за кратка пауза. Нет контрол. То се първи левел, трябва да се махнем от тук вече.
Те не мога да гледат, И след аз не трябва. мога да взема. Още два прелета на тя. Но тебе не ти Ама трябва. не един. А, чая ти взех нещо друго, не да взех. Говори по-силно. Взех нещо друго, без да искам. Взимай тук ти към къде сега. Слушай, обирай всичко от тези, взимай направо на това, взимай всичко. Да можем да изкарваме си там някакъв купър или какво падна. Добре. Аз съм готов. Сега ми трябва Готов съм и аз. някакви май. Гледам, сега ще взех. Ако искаш да убием някакви ред, Май то с кое снимаш? Ето, кой? мовчач. Блин, Тук имаме да връщаме, знаеш ли? Антон, да, ела минем първо други. Ето, Имам вода. ела минем. Сега ще кажа, ако трябва да пишеш само да го намеря. Ама ти през това време си ги отрепал, те ли? Не, аз ги търся. То не затрепаме. То трябва да се тук някакви кутии трябва да ги ровиш. Оставяме го този квест. Не, аз почнах вече. А? Аз го почнах. Стига Май, човек, стига. хубаво е. Аз имам някакъв да съмънвам импа, ама да я знам. Не, като и ти такъв. Няма да го изпълням сега, да знам. Е, да. Може ли този? Не, имам само два за връщане, не съм гледал. Давай да ги връщаме сега. Махаме тук. Тук вътре имам някакъв. Даже този дет не го линкна сега. Станем. Да го вземем? Не. Станем 10 лева да се махаме. Тя си отца тук на индивиди ти да ходим към... Се хиляда да си точи. Да отидем към орките. Тук имам някакъв квест да вземем. Какви орки, бе? Оставя. Просто ще бъмнем всичките квести. Тренах същата. Къде мога да ги продам тези прости, да ги взех в парите там и те си прилепи. Нямам идея. Ами да, Беше материал. някакъв квест, който ще ми даде чук. Трябва да ми делят силвър. Много интересно. 9 силвър. След като отидем пред Орбима, аз ще изпросим малко. България съм махаме тук. Имаш ли някакъв, което се връщане? Имам ден за изпълнение. От ето го взех. Аз имам два за изпълнение. Оставай всичко, аз се махаме. Абонтони всичко и се махаме. За Старлет Кърсейт. Къде отиваме? В другото се отие. Следващото. Добре. Къде друг се отсея? Тук някъде. Аз не съм виждал английски много време. Какво? От много време не съм виждал английски. И аз за последния дет се дигнах мейджа. Той беше лятото. Аз взех английски меч. Аз не съм се изкарал. Екшен бар да... Акшн бърнати. Аз преди малко си ги изкарах. Аз съм повече кръв, повече манел от тебе. Да. Тук имам. Ако искаш да ги дигаме 10 левел, да спирам за днеска. Постквест. Е ход. Даже знам къде съм минал постквест. Искаш ли? Помня го. Какво? Да дигаме 10 левел, да спирам за днеска. 15. Не знам, ще видим. Аз стъкнем да стигнем до барен си, ще викаш по-рано вече. Добре. Трябва да не стане много дълъг питва. Бой тук.
Те с май ще пускат купър. Нямам някакви типи Ще да роби. обера всичко. Че едната е за мен, другата е за те. Дивно, те са тук 1000 типи. Ти 1000, ама на нас като ни трябва 2000 тук правим. Ама не да глобим това. Кой? Тя малата не свърши като го убие. Но 30 минути. Сега виж какво ще му направя, за дето и лош. Изляза. Аз така не знам. Много лошо много на интернет. В момента или преди малко? В момента. Виж се като гледам там. Да, ама аз цъкам да ми казват помагайте. Точно 5 секунди почва да я казва. Колко часа ми се залягаш? Сега колко? 2 неделя? Аз мога да легна също в 2-3 някъде, ама за тебе не. Аз съм първа съм. Аз да реша, че да е друг въпрос. Почна да я лапам и ще почна да бия един път, няма. Аре, там коса ли го индриш с тия? Двама почнаха ма бият тела тук. Аз ще крах ти преди. Идвай към мене. Сега не аз. Нямам. Идвам, секунда, дръж се. Не си шил, аз ще ги взема. О, миснахме. Ако имах импа сега. Не трябва да го имаш. Абе, аз хубаво ще го имам, обаче ми трябва 9 силвъра от 3. Аз имам 2. Кога после ще изпросим пред този гримар малко. Това с което царя го минахме си преди, че у мен дава 12 сила. Какво става така? Тъй. Запукаха ма тук много хора. Помощ. Ето, Трима човека ме почнаха, човек. Дай шут. аз ще хилвам го. Тихо И го. те почнаха по мен. Спокойно ще ги вземем. Сега, гледай да биеш. Не, това оставям мен. Това просто мога да дигна на 10 само докато да те хилвам, докато го дигаме. Няма смисъл. То наистина няма смисъл, аз колко ще хилвам. Така той през това време ще хилваш. Но както много малко ще бием, тъй като съм соло. Само да бия мобо и за тебе и за мене. Всички стикали се обратите. Остави с долу, бях се заплю. И Влада помогне за утре пето, се свършим момента. Нали казвате си го брал всички стикли, бе? Не бе, как съм ги обрал. Не ти кажа, Тя ще ги оберат и няма да има. Той молейта ми ще го уби, т.е. Аз не знам да си. Колко тикли имаш? 10. Аз имам 5, вече 6. Сега ще помогна тук. Вече 7. Тук са двама. Точно кътнах 40. Идвам. Аз съм късвам по 3, 24. Добре, бия 23, да я закръсвам и кръсвам 24. Аз дарах 25 без крит. Колко XP имаш от 8 24. Аз съм 13, близо. Трябва ми още една такива. Окей. Какви професии мислиш да дигаш на този това йога? Професии? Тайлоринг, мисля, че е добро. Так му те ще да кажа. Аз мисля, аз или тайлоринг и Да, я. желе крафтинг. Аз съм готов. Може енчантинг да му дигна. Енчантинг с желе крафтинг не е лошо.
Дигам телоринг и очи толкова. Алчеми и тайлоринг. Ще отигнеш ти алчеми без хербализъм. И аз точно ти викам за крафтинга, ще го дигна без... Хербализъм, а те с малките професии. Не от малките, бе, От малките. на вас. Никой от малките ще дигна първо хербализъм и очи. Ще махне хербализъма и си дигне. Къде отиваш сега там? Нали знаеш, че има планина? Пътеката трябва, бе. Не тя пътеката до мене. Те ще даваме на пауза, докато стигнем до сърцето. И ето стигнахме вече до сърцето. Сега ме добрали. Сега ще върнем квеста и ще берем тук другите квести. Да дигнем поне един 10-12 левел и отиваме към The Barons. Между другото трябва да се направиш така хартона, после от тук се взема маунтовите. Ще го направим. Ай там има един квест, че аз не го бях видял. Ила. Дай да ги вземем последователно. И то тук е пълно с квести. Да, ама. По-лесните ще изпълним, после са махаме. Да, 7 силвър. Вече 14 силвър, като продам работите. Тръгвам да продам за... 8-15. Тръгвам да си продам работите и се тръгна за имп. Аз тренер, тук да ли имам? Да, Някъде. бе, да, тук има на всеки клас. Няма. Вибери първо. Да, имам тук тренер. Ще да силвър някъде има. Това анте, теле. И 24 силвър. Ти с квестове тук много дават, паче. Абе, това заби ми интернета пак. Бах ти ще ги остре накрая. Побия ли всяка вечер да ми спира интернет? Не мога да много спираш. Аз ти с квести вече ще на него. Къде? Бе. Всички ще ли ги обравя? И тук вътре не съм. Тук има някакъв фърст и трябва да взема този фърст, а по-нататък. Взем за връщане такъв таска ще май. И аз съм. Мазята. Тук ми и тренера. Тук направи си инкипъра. Аз съм да връщам горе, където съм тук. Тук долу е. Чакай Тук така. долу е. Къде долу? Ето долу. Но мазя тук, нали ти казах. Аз верно. Така. Тренера ми покача и тук. Явно горе. Моя е тук, ето къде. Моя не е тук. Моя е горе, вероятно. Он покача, ето. Телата. Той ме трябва. Тиера ме трябва. Май, тренер. Това тренер се. Абе, това фейт, какво правиш? Ти ли намаляш трябва? Фейт аут, темпорарно. Да. Секунда сега сложа така магнити. Така. Прочета това кръг сколько е. Значи, виж какво си имам аз. Така няма трябва. Искам да. Това са на квестите. Само 3 квеста ли имаше? 4. Аз имам 7 квеста, човек. Обират навсякъде. Имам още няколко да взема. Аз имам още 4 да сманя. Сега ще ги обера. Тук обрах един дет ми даде да го връщам в... Направо не знам къде. Ние мисля да ставаме. Защото стана малко късно и клипа стана голям. Чаквайте клип скоро от нас. Аз бях Вирус. Аз съм Чев Гроздор. Виждам.